Глава 29. Горов беше освободен на 30-я ден срещу 250 кг. най-жълто злато, а заедно с него бе освободена гарантираната и недокосната мерзост – неговия кораб. После, също както при навлизането в системата Аскон и при излитането от нея, ескортът от елегантни малки кораби ги изпрати. Пониец гледаше слабо осветената от Слънцето точка, която представляваше корабът на Горов. После, носен от тънкия кодиран етерен лъч, се разнесе неговия глас, ясно и пискливо. Но това не е което се искаше, Пониец, каза той. Трансмутаторът няма да свърши работа. Откъде го взе всъщност? Не съм го взимал, отвърна търпеливо Пониец. Сгубих го. От частите на камера за облъчване на храни. В действителност е същински буклук. При големи мащаби консумацията на енергия е много висока. Ако не беше така, фундацията щеше да използва трансмутация, вместо да търси тежки метали и цялата галактика. Това е стандартен номер, какъвто използват всички търговци, като се изключи, че. Никога преди не съм виждал устройство за превръщане на желязо в злато, но впечатлява и работи. Доста кратко. Добре. Но точно този номер не върши работа. Измъкнате от тежко положение. Доста далеч сме от целта. Още повече, че, щом се отървем от загрижените си предрожители, ще трябва да се върна. Защо? Ти самият го обясни на онзи твой политик. Гласът на Горов звучеше изнервено. Цялата ти тактика на продажбата се основаваше върху факта, че трансмутаторът е средство за постигане на дадена цел. А сам по себе си няма стойност, че аз конецът купува златото, а не машината. Добре беше от психологична гледна точка, тъй като свърши работа, но... Но... Подкани го, учтиво и глуповато пониец. Гласът от приемника стана по-писклив. Но ние искаме да им продадем машина, която е ценна сама по себе си. Нещо, което ще искат да използват открито. Което ще ги принуди да се обявят в подкрепа на атомната техника от личен интерес. Разбирам всичко това, рече пониец тихо. Веднъж вече ми го обясни. Но ще бъдеш ли така добър да изслушаш какво следва от моята продажба? Докато трансмутаторът работи, фърл ще прави злато, а той ще работи достатъчно дълго, да той да успее да купи избирането си през следващите избори. Сегашният велик магистър няма да издържи дълго. Разчиташ на признателност? Попита Студен Горов. Не. На интелигентно схващане за собствения интерес. Трансмутаторът му купува избора. Други механизми? Не, не. Предпоставките ти са неправилни. Той няма да е благодарен на трансмутатора, а на златото, старомодното злато. Това се опитвам да ти обясня. Поният се захили и се намести по-удобно. Добре, беше измъчил достатъчно човека. Горов започваше да губи самообладание. Не бързай толкова, Горов, поде търговецът. Не съм свършил. Вече са намесени и други машинки. Последва кратко мълчание. После гласът на Горов прозвуча предпазливо. Какви други машинки? Пониец автоматично и безполезно направи жест с ръка. Виждаш ли този ескорт? Виждам го, отвърна кратко Горов. Кажи ми за машинките. Ще ти кажа, ако ме изслушаш. Придружава ни личната флота на Фарол. Специална част от великия магистър за него – успял е да му я измъкне. И какво? А къде мислиш ни отвежда? В мините му по периферията на системата Аскон. Там отиваме. Слушай, пониец внезапно се разгорещи. Казах ти, че се заемам с работата, за да спечеля пари, а не за да спасявам светове. Добре? Продадох трансмутатора за нищо. Нищо, освен риска да попадна в газова камера, това не допринася за изпълнение на квотата ми. Продължава и за мините, Каква е тяхната роля? Да носят печалба. Ще се запасим скалай горов. Ще натъпчем скалай и последния кубически сантиметър на тази стара гемия, а ще остане и за твоята. Ще кацна с Фърл, за да прибера калая, приятелю, а ти ще ме подсигуряваш отгоре с всичките уръдия, с които разполагаш. Просто случай, че Фърл не се окаже толкова честен сделката, колкото се изкарва. Този калай е печалбата ми. За трансмутатора ли? За целия ми товар от атомни устройства. На двойна цена плюс премия. Той вдигна рамене почти извинително. Признавам, че го поизмамих, но. Нали трябва да изпълня квотата? Горов явно се обърка. Ще ми обясниш ли? Какво има да си обяснява? Всичко е очевидно Горов виж. Хитрия пес си мислеше, че ме е хванал в сигурен капан, защото неговата дума има повече тежест от моята пред великия магистър. Той се е трансмутатора. На Аскон това е престъпление, което се наказва със смърт. Но по всяко време можеше да каже, че ме е подмамил в клопка от най-чисто патриотични мотиви, за да ме разобличи като продавач на забранени устройства. Това е очевидно. Естествено. Но цялата работа не беше само в дума срещу дума. Разбираш ли, Фаро, Никога не е чувал, нито е знаел, че съществува микрофилмова камера. Горов внезапно се изсмя. Точно така, продължи Пониец. Той имаше надмощие. Бях добре наказан, но след като му монтирах трансмутатора като куче с подвита опашка, включих камерата в устройството и при прегледа на следващия ден я извадих. Разполагах с идеален филм за неговата светая светих. Най-съкровеното му каче с самия него, бедния Фъръл който задейства трансмутатора с цялата му мощ и се наслаждава на първото парче злато. Сякаше яйце, което току-що е снесал самият той. Показали му резултата? След два дни бедният мухлю през живота си не беше виждал триизмерни цветни озвучени изображения. Твърди, че не е суеверен, но ме нарече мошенник и въобще не съм му виждал друг човек да изглежда толкова оплашен като него. Казах му, че съм монтирал прожектиращо устройство на главния площад в града, нагласено да заработи по пладне, когато ще го гледат милиони фанатични асконци и след това те ще го разкъсат на парчета. Само след половин секунда той вече издаваше нечленоразделни звуци пред коленете ми. Беше готов на всяка сделка, която предложа. А беше ли така? Горов едва сдържаше смеха си. Искам да кажа, беше ли поставил устройството на площада? Не, но това не е от значение. Той изключи сделката, купи последното устройство, което имам и двамата за толкова кала и колкото можем да натоварим. В този момент смяташе, че съм способен на всичко. Договорът е в писмен вид и ще получиш копие. Пред... Преди да кацам с него, просто като още една предпазна мярка. Но ти си засегнал себелюбието му, рече Горов. Дали ще използва устройствата? Защо не? Това е единствения начин да си върне загубите, а ако спечели пари от тях, ще спаси гордостта си. И той ще стане следващия велик магистър, а и най-подходящия човек, който можем да имаме на наша страна. Да, съгласи се Горов, сделката е добра. И все пак, техниката да ти на продажба е доста неприятна. Нищо чудно, че са те изхвърлили от семинарията. Нямаш ли никакви морални задръжки? Какво значение има? Отвърна с безразличия пониец. Знаеш какво казва Салвор Хардин за моралните задръжки?